Здравейте хора, днес ще ви покажа какво има в стила вариант. Значи тук почваме да тестираме тези, защото те не ме трябват. Quaviro, Digitade, Gold, Pantea. Това не мога да го прочита. Los Nobilissimo. Тук някакви неща. Bizone Jupiter Gold. Bizone Jupiter Diamantен. Panteo 850k Secret. Savini Spiderini. Los Quesadillas и Los My Podcast Positos. Хора с кръст мутация. И той тако. Не се спомня той тако. Хора, искам да ви giveaway на нещо, но не знам какво. Хора, искате ли някой път нещо да спалнем от тук? Имам тук триктаро, динозавър, обаче нямам другите останали два. И хора, това ми е името, който иска да ми изпраща покана, аз ще приемам. И чао хора!